искаш надолу и да върташ, да. Чипа служи! Колана, Светло! Каската! Отделно ти ли от бензина и масло? Да, бензина е отделно. Отделно ли? Не, това ще трябва отделно. То са лъкеца. Ама... Той да си мислиш и Светло. Не. Не е Светло, нали? Януари месец. Много смисъл. Къде отива по средата, защото да ни бъде Всякъде сам получи трябва. Как е зума тук, бе? 60 км GPS-а показва и там покажа. Бързо се изстрелва, Вака. Те ни караме с 40 и повече, ни караме от 40. Не, по принцип, лятото си караме с 40. Не много. Не, никак. Ако се на Величко почервенял и от водката. Сега според мен, Величко да отидем надолу по един картинг да направим да ни дойде адреналина, ма си вземем от Сега от снощи вече... Другия вариант е от тук пускат се на Ряхово, шкембе чорбичка за те правим, да. Да се маршрут. Това е изпитан маршрут. Изпитан маршрут, сигурен е. Това имате отиваме по един амор, докато го очистят, да го транжират долу по една чорбичка, в крайни море, и обратно. Делчо! Неделчо! Кога отиваме да купуваме твоята, бе? Сега събирам пари спонсор. Ще ми направя един бакетчик, оставите по 1000 лева. Ще направим сега с това, не? Как? Не забрави. Чак не мога го фана на фокус. Чай да ми сега на третата минута дали ще си дойде вече, защото ще му е студено. То за ветка да пиеш, няма не ти вече толкова студено. Аз вътре викам ще ми бъде студено, ама не ми беше толкова студено. Вече отвътре нещо, нали? Отвътре това нещо. И аз така като слязох, Някой шал имаш ли, бе? беше ми студено и като слизах ми вече беше много топло. Чак вкъщи ми беше топло. А? Шал има ли някой? За кой шал? Почна ли да я върти вече? Ама у нас има трета ръчка, прецизира нещо. Вие както на мотора на хидравлите може да... Да, третата минута аз ви казах. Всеки цепеняки, ама смятай сега 10 градуса навънка. А на минус 10 да влезеш вътре към минус 50 човек. Не му е студено за януари месец. Вака, април месец, началото на април изкарахме джета с един приятел, той е 2 метра висок, 150-60 кг. Закъпаха април месец. И се обърнахме с джета в той човек. Направо с дреките, с сантузи, с всичко, разбира Как е, одобряваш ли работата? човек, като шушулки се нацепи. И после като стана с нещо, двигател с по-голям. Питай дълбокото, е! Добре. Няма да стане, запаля пак. Върви ли много, е? Много. За лодка повече от 3. Ми трябва. Кой е следващия? Кой е направил? Неделчо, ти ли си? Идиочо, ако не си вземеш от нас, аз ще я взема, да знаеш, че много Не, ама аз искам да мога да минавам Величко. Да го преварваш. Като сложа аз 65 коневе мотор, ще виж ти. човек. Само за 130. Почти като джет работа дрифтия, човек. Даже на едно място остана малко въздух с такова въздух. Има ли бензин, бе? Има, бе. Ема и резерва, е. Чак тубата си обърнал, бе, Светло. Тубата си обърнал. Аз на едно място даже въздух за запа. Запали? Много хубаво, да. Ама пуснито и на лепарите. Делчо, жилетка няма да сложиш, бе. Жилетка. Ама та шапка ще фръкне.
Служи Такова такова на... се сложа така на капаричка. Какво ще сложиш? Много хубаво, браво. Тя се вижда както на една... Дърпа. Вака сега помниш. Не, аз Его я го вижте. Ти от вчера ли бе? Гадата видя, хубаво. Дайте ми една фибичка и сложа Какво така. си прави? Тента? Да. Тя е оригинална, ти се стяга. Моята е абсолютно по същия начин на моята лодка, бе. Абсолютно по същия начин. Тента Тъй, трябва, че ако защото... искаш, обади ми се един ден, къде ден ще си я правиш тръби абсолютно сам. Продават до частите по 2 лева. Да, знам. Тръби си, какво ще правиш? Моята тента е абсолютно по същия начин. Нищо бутни в селе, бе. Сядай бе. Ти пък била си ще там ще се злъжите толкова и си го Каскаш, що нямаш бе? Само назад. Не делча. Как се пали ми кажете само? Вече съм водата. Свърши. Ти си на... Остави ключовете. На страната на Дуна, бе. Шако, излизай навън, бе. Там ли? Марш! Ключа там ли? Кипа. Как се пали, бе? Не стискаш надолу. Става тука. Давай като кола бе. Едната минималко. Към средата, защото сме видели с него. Трябва да се премести волана малко. Не може да бъдеш и с чорапа. Давай нафта. Дай! Виж как върши го лагат на картинга. Малко се върти. Нека това направиш обороти. Кой каш, ако няма да я купуваш, ще я купиш ти, нали? Да. Много е готин човек. Трябва да седни по-към средата, защото виж как се направи. Виж как. Виж какво става бе, ба. Човек, какво се е върси? Чакай, кажи го пак. Кажи го пак. За първи път да си купи нещо в движение. Обикновено си или няма двигател, или кутия, или преден носник. Аз го изгубих от погледа бе. Рено преди го правихме кобейки. Двигател на Рено, скоростна кутия от Фиат и диференциал от Халабрези. Разград Шумен, единствено тогава с купеше 8,5. Тръгваш ли? Не, ще да за бунгало. А тя твоята тента къде е? Аз няма да има. Коя е моята тента? Виж тента да Осем кажеш коли. монстрата. Трябва какво да правим? Сигурна така тръбичка оригинална. Те се нажат с планките бе. Те са с такива... Чичилито си е дъна неговата на тръбогип. Не бе, те са с едни пластмасови работи. Тръбичка си взема. Взема, то ще направи. Хромбикова и си го гъна на тръбогип и си направи. И... Чао. До вечера го виждам как е влязал в новата лодка. На кичена. Да. Аз си мисля, че ако няма да я купи неделче, Светли ще я купи. 100% е как? За тези пари. Ама то може да има някъде такива и като ги знаеш, както тосиш тук в някакво обява, някакво може да намериш къде. Знаеш как се върти е? Кефи ли са само? Не, работил се върти. Смятай, че се е заребил вече. Макар че си падам само по джетови лодки, много ми мъки фес, ма тъс много ми харесва. Аз на кефи, че мога да карам лятото. Как ще може? Моята лятото мога да... Не, че не мога да карам лятото, мога, обаче само тук, то вече тук пред да се вижда. 3 минути. Дай бъде покарай ти сега. Върви, бе, сега ще ти бе. Сега ще ти бе, айде. Дали... Не! Аз ще запазя за лято. Не, няма проблем. Не, Сега ти суска не може. Дърпай паркинга! Моята шапка ми трябва! Гаси! Случвай! Добре, идеално. Паркира го супер, бе. Ай го паркира! Хубаво, ако ме пана! Дай си го супер, бе. Тубата, ако ме мъжето ще бъде ти! Е, той при Добре, мен... чакаш! Кой Той при мен е тубата малко... Май ми шапка си върши. Дай някой си, бе. 60, колко? Тя до лято мога да я щупим. Между 30 и 40 казва.
Искам аз бе. Ай, Породино. Гледай, чек. Готово. Ако има малко вълни, няма да е изобщо устойчиво. Аж как ще се мята? Напротив, готово за скача тогава. Дилчо, ще купуваш ли у нас? Не. А? Нямам спонсорство, сега търся спонсори. Вижте някакви пари брои тук, не му стигат 200 лева за лодката.